Красивата кожа е на първо място чиста, а наистина чиста кожа можете да постигнете с Соня. Представяме ви новия комплект за грижа за кожата Соня. Възобновяваща програма от 5 стъпки, благодарение на която кожата ви е нежна, хидратирана, красива. Почистване. Започнете с почистващия лосьон с алое, за да отстраните грима и замърсяванията нежно и без да изсушавате кожата си. Този натурален почистващ лосьон съдържа алое и плодови екстракти. Ще почувствате кожата си наистина чиста и свежа. Ексфолиране. Почистете в дълбочина и ексфолирайте без дразнене. Новият ексфолиант за дълбоко почистване с алое е нежен и ефикасен. Алое и натурални микросфери от джожоба се съчетават отлично, за да почистят порите в дълбочина и да направят кожата ви мека и гладка. Тонизиране. Чистата кожа има нужда от тонизиране и увлажняване. Освежаващият тоник с алое съживява кожата ви с екстракти от бял чай, краставица и алое, освежава я и я хидратира. Без съдържание на спирт, без никакво дразнене, само хидратирана, възобновена, красива кожа. Подхранване. Когато кожата е подхранена, тя е здрава и млада. Новият подхранващ серум с алое и бял чай запазва и възстановява естествената влага на вашата кожа. Леката формула поддържа кожата жизнена и здрава. Балансиране. Завършете своята ежедневна програма за грижа за кожата с балансиращия крем с алое. Той съдържа алое, възстановяващи екстракти и съвременни увлажняващи съставки. Той поддържа влагата, баланса и младежкия вид на кожата ви. Заключителната стъпка за поддържане на мека, гладка и сияйна кожа. Кожата ви е подложена на сериозни изпитания в забързаното ежедневие. Тя заслужава най-добрата грижа, която можете да й осигурите. Новата програма за грижа за кожата Соня от Forever Living Products. 5 лесни стъпки за по-чиста, по-мека и по-здрава кожа.